Здравей, братле. Защо не си легнал? Теб чаках. Говори ли с майка? Говорих. Какво ти каза? Не показа почти никаква реакция. Това не е добър знак. И аз така мисля. Отиде на молитва при храненицата си. Там щяла да прекара нощта. Отишла е, за да не се сбогува с мен. Пей да върви. Хайде. Вземи. Вземи. Goodbye, Nancy. Харчи ги със здраве. Хайде, Хайри. Хайде. Право в Анкара. Билетът ти е готов. Ще го вземете оттам. Ще обясниш всичко по пътя. Взели речника? Взе го, Бекир, но няма нужда. Ще видим. Карай, Сулейман. Не мърда от летището, докато не разбереш, че е слязла в Лондон. Ясно. Хайде. При храненицата ли? Да. Оставихме будна горката женица. Хайде. Нуждая се от теб тук. Работите не вървят много добре. В днешно време не се ли развиваш, значи затъваш. Ти най-добре го знаеш. Това учиш. Системата вече се променя в световен мащаб. Само някой голям експеримент би постигнал успех. А за целта трябва да мислим по-глобално. Ако губим време в опити да се справим сами, работейки по някои устарели модели, ще фалираме. Най-голямото желание на татко бе да успеем. Помниш ли как казваше, че неуспелите да се задържат сред големите личности, ще се представят за господари с малкото, което имат? Останам ли тук, това ще стане. Господарят се и мен, господарят се и хам. Опитвам се да избягам от това. Какво ще стане, ако и аз избягам? Какво ще стане, ако продам всичко и с Бахар се преместим в Нью-Йорк? Как ще се чувстваш, ако харчиш парите, натрупани от труда на нашите прадеди? На баща ни? Моя труд? Дори тополата има своето предназначение. Не е ли наше задължение да оценим това, което са ни оставили? Не може само да теглиш от банката парите, изкарани с пот на челото. Сега не осъзнаваш колко е важно. Но когато един ден парите свършат, ще ти се свие душата. Повярвай ми, Сейхан, това не е правилно. За това ти пожелавам добър път и успех. Дъжте е по-бавно, ще се задавиш. Закъснявам, мамо. Боже, как ще отидеш? Мехмет на летището. Хвани ме за ръчичка и ме заведи. Фатма, Салих тръгнали. Закусва. Щом свърши да я вземе и да вървят заедно. Так му приключваше. Чакам на вратата. Добро утро, майко. Добро утро. Значи се върна. Никога не пропускам закуската, знаеш го. Каква е тази отрупана маса? Приятелят ти ще дойде от летището. Ще закусите и тогава ще тръгнете. Бекир щеше да го кара във фабриката. Не питай. Голяма олелия настанала рано сутринта. Онази ваша Нанси избягала посред нощ. Щом научил, Сейхан полудял. Нахвърлял се върху всички. Бекир бил принуден да остане там, за да го усмири.
Обадил се на Мемо да отиде до летището. А аз му заръчах да доведе госта ви тук. Заедно ще отидете до фабриката. Сега в хотела ли са? Не, Бекир го завел на кръчма. Сейхан не спирал да пие. Вероятно му е тежко. Виж ти, къде ли отишло момичето? Къде може? Заминала си от дома? Всяка минута от Анкара излита самолет. Сейхан сигурно е съсипан. Отиди да го видиш, скъпи. Ще се съвземе. В такива моменти е по-добре да си сам. Хайде, закуси, не бива да стоиш гладна. Да ви стискам ли портокал? Да, на мен също. На мен не. От него се пълне.